И здравейте хора, аз съм Роската 23 и днеска ще ви покажам днеска с Криса днеска сме на питник и да, а пък само ви казвам, в стария ми акаунт трябва да го знаете, r.Цветанов. Там съм 70 и няколко абоната, искам в това да станем 100 абоната. Ще кача някакви клипчета. Аз съм качил Fortnite, ама ви не лайквате. Това ще го кача. Това риба ли беше, бе? Някой фърля. Това да не са като ние фалшите кайми. Чуваш ли? Животка, две вътре. Говори ми. Чакай. Да, хора. Там ви прикриса. Не! Учим да се я фърля. Не! Ще падна! Може да фърлиш това? Ама снимай се, бе, споко, бе. Не. Гледайте се. Някой ма гони. Някаква баба. Някаква баба ма гони. Някаква баба. Баба, аз ще кажа на баба. Yes. Мале, Крисо. Някой ма гони. В Крисо. Крисо, махай си оттам телефона. Малко се намръси. Ма карай. Знам. Да, ма трябва това да го изтупаме. О, хора, чао, на трета минута свършваме. 3-2.